Прогнозата за времето е на Вяра Рафайлова. Днес времето ще остане предимно слънчево, вятърът ще бъде слаб от северозапад, а максималните температури на въздуха между 15 и 20 градуса, като по Черноморието ще остават доста по-ниски, между 10 и 15 градуса. Днес в Шумен очакваме максимална стойност около 17 градуса, а в Варна да бъде около 15. Следващите новини са точно в 9. Останете с програма Утро. Радио Шумен. Точно и на време. Ca orbitul după fiecare masă. Mănânc. Резултатите от проучването ще бъдат обявени през юли месец за новините Никола Радинов. Така завършва емисията в 8 часа. За радио на Добро утро. Добро утро. 6 градуса е в момента температурата в София, относителната влажност на въздуха 67%, атмосферното налягане 962 хектопаскала, значително по-високо от средното за месеца. În multe zone digitale, dar și Trying to keep eye on you like a hurt lost